Макси, харесва ли ти на снега? Силно. Силно? Да. Колко? Много. А това какво е до теб? Това какво е? Снежен. Снежен човек. Той има ли си шапка? Да. Красива ли е шапката му? Да. Да. Има ли си очички? Да. А ушички? Да. А ръчички? Да. Браво. Здравей, мамо. Здравей, тате. Как сте, деца? Супер! Има ли много сняг? Да. Май няма. Има ли сняг? Да. Силно! Да. Да! Я да видим колко сняг има. О, колко сняг, сняг, сняг. Здравей, Макси. Здравей. Щастлив ли си? Да. Колко? Много. Повече от това? Да. Малей, чували. Дай да ме снимам и вас. Да. Ученцето му паднало на снежния човек. То смигал, бе, тати, ти не разбираш. Смигащ снежен човек. О, влезем Браво. в снеговата. Я да видим и къде. Ох. Татинци. Макси, кажи чао. Чао. И нещо друго искаш да кажеш? Не. Не. Ами целувка няма ли да дадеш? Целувка ще даде ли моето момче? Супер. Ехо! Ехо! Целувка! Браво! Мама ще даде ли? Браво! Хайде, чао!